последните четири години – от средата на 2009 г. до края на февруари тази година, когато редовното правителство подаде оставка, могат да се характеризират като период на силно влошаване на фискалната позиция на страната и интензивно декапитализиране на държавните фирми. За цитирания период публичните финанси на страната се влошиха с близо 8 милиарда лева. Фискалните резерви намаляха с около 4 милиарда лева, като в края на февруари дори спаднаха до ниво 3,9 милиарда лева. За същия период правителственият дълг се увеличи с други 4 милиарда лева. От 10 милиарда в средата на 2009 година на 14 милиарда в края на февруари тази година. Към настоящия момент централното правителство е поело ангажименти съгласно сключени договори за финансиране в размер на 1 милиард и 10 милиона лева със срок до края на тази година. Измежду тях близо половината не са планирани в бюджета за тази година. Поетите финансови ангажименти със срок след настоящата година, т.е. за следващите няколко години, са общо 1 милиард 624 милиона лева. В тази сума не са включени задлъжнялостта на болниците, която към настоящия момент се ориентира около 350 милиона лева. Ако сумираме, ще стигнем до сумата от 3 милиарда лева задължения, които правителството ще трябва да покрива през настоящата и през следващите години. През февруари тази година правителството на ГЕРБ емитира извънреден вътрешен облигационен заем в размер на 800 милиона лева с 6-месечен срок на изплащане. Падежа на тези облигации е през следващия месец август, което означава, че ще трябва да бъдат изплатени нови 800 милиона лева за сметка на фискалните резерви или на операции по емитиране на нов дълг. Не е по-различно и финансовото и икономическо състояние на сектора на държавните фирми. За коментирания период се наблюдава рязко увеличаване на задлъжнялостта на по-голяма част от тези фирми. За илюстрация, една извадка от 12 големи фирми формират обща задлъжнялост в размер на 5 милиарда и 400 милиона лева дългове. Сред тези фирми преобладават такива от енергетиката. В цитираната група от 12 предприятия са включени 8 фирми от енергетиката, чиято съвкупна задлъжнялост достига 4 милиарда 567 милиона лева. Тези задължения красноречиво показват трудното бъдеще за същите държавни фирми и за потребителите на техните услуги. Бюджета за настоящата година бе планиран оптимистично на база на допускането за наличие на икономическо възстановяване, нарастващо вътрешно търсене и при нереалистични очаквания за подобрение във външната рамка. Излишно е да подчертавам, че този макроикономически сценарий не се реализира. Нормативно бяха сменени и срокове за деклариране и внасяне на някои данъци, което води до изместване на постъпленията в следващите периоди и съответно по-ниски бюджетни приходи за настоящата година. Събираемостта на приходите от началото на тази година продължава формираните негативни тенденции от последните години. Показателно е, че за първите 5 месеца на годината приходите от ДДС са само 38,7% от планираните, а приходите от акцизи са едва 33,8%. Оценките на двете приходни агенции, НАП и Митници, за очакваното изпълнение на приходите за цялата година се доближават до 1 милиард лева, или по-точно 980 милиона лева. Вече са разработени и стартирани мерки за подобряване събираемостта на приходите. Въпреки това, трудно можем да очакваме да се неутрализира действието на вече упоменатите по-горе фактори,
и да се изпълни приходната част така, както е планирана в закона, тоест може да се очаква свиване на размера на изпълнение на приходите, но не в пълния му размер. Още повече, ускоряването на връщането на ДДС ще влияе в обратна посока, тоест ще намали нетните приходи от ДДС. По отношение на разходите, от началото на годината до края на месец май с постановление на Министерския съвет са одобрени разходи в размер общо на 357 млн. лева, от които 209 млн. Са извънредни и непредвидени. Така още за първите 5 месеца практически са изчерпани възможностите за гъвкавост при всяка новопоявила се потребност от допълнително финансиране. В тази връзка вече бе предприето 5% съкращение на текущите разходи на министерствата и централните ведомства. То обаче може да компенсира само частично очертаващия се натиск върху разходите. В последните 2 месеца на тази година натрупания от началото бюджетен дефицит бе свит до нулево салдо. Но това е в резултат на характерната асиметрия в приходите и разходите през тези 2 месеца, април и май, което може да се наблюдава и в исторически план. До края на годината предстоят месеци с силно превишение на разходите над приходите, което ще постави на изпитание успешното изпълнение на фискалните цели. Всички тези фактори правят належащо актуализирането на бюджета за тази година. Ще повторя в резюме основните фактори за това решение. Дори прилаганите мерки за подобряване на събираемостта на приходите да дадат очакваните резултати, може да се очаква неизпълнение на приходите с суми в порядъка не на 1 милиард, а на 5-600 милиона лева. В разходната част на бюджета не са включени поети вече финансови ангажименти за близо 500 милиона лева. Разплащането на задължения към бизнеса, което аз поех като ангажимент тук пред вас, ще ангажират допълнителни ресурси от порядъка на 150 милиона лева. Рефинансирането на излизащите в падеж вътрешни облигации в размер на 800 милиона лева през следващия месец изисква коригиране на заложените ограничения за емисии на нов дълг. Несигурността дали ще бъдат възстановени своевременно сертифицираните през четвърто тримесечие разходи по европейските фондове налагат да се поддържа ликвиден буфер, което предполага да не се намалява фискалния резерв под определен минимум. В този смисъл искам да подчертая, пакета от социални мерки, които бяха обявени наскоро, няма никакво отношение към плановете за актуализация на бюджета. Средствата за тях ще бъдат обезпечени чрез вътрешни размествания на разходи. В обобщение, възможно ли е да не се актуализира бюджет? Разбира се, че е възможно. Ако не разплатим задълженията към бизнеса през ноември и декември и ако отново спрем да възстановяваме регулярно ДДС. Тоест, ако продължим водената до момента политика на извеждане на фискалните цели пред целите на икономическото развитие и възстановяване на икономиката. Политика, която, струва ми се, всички сме убедени, даде крайно негативни резултати в последните години и която се преоценява дори от по-твърди привърженици на консервативния подход в управление на публичните финанси.